Добро утро, ден трети в Бали. Я да видим как ще стане сега с тази штукчица. За днес отново нямам конкретен план. Решила съм пак така да се движа интуитивно и да видим какво ще се случи. Реално тук в Чанго няма много какво да се прави. От току-що ми дойде автобусът. Yes, hello! Току-що закусиха, през това време реших и какво ще правя днес. Пак ще ходя по плажа 10 км, но този път в обратната посока до Тана Лот. Тана Лот всъщност е доста известно място и храм на едно малко островче. Плажовете няма много хора, доста е спокойно. Много части го отдавам на факта и че това не са тези най-туристическите плажове. Не знам дали се вижда, но днес вълните са доста големи. Еха, найс. Бях решила да пробвам сърф, но сега не съм вече много сигурна. Пред ето това божество намерих тази гривничка. Не съм сигурна с какъв камък е, но я приемам като смекче. Моля ви, вижте, няма никъде никакви хора. Имам чувство, че съм в някаква друга реалност, такава застинала в времето и само аз съм тук. Трябваше от плажа да заобиколя ето това заграждение и в принцип би трябвало тук отново да се озова на плажа, но май няма път. Там се строи нещо. Да, ще видим сега как стигна отново на плажа. Излизам на улицата сега, да видим оттам дали има как да заобиколя. Мисля, че се справи. Я да видим сега дали ще изляза на плажа. Още една успешна мисия. За втори път стигам задънена улица. Ами ще се върна и може би пак ще трябва да мина през града. Добре, минавам през някакво поле. Не знам дали това е правилният път. Сега ще видим дали ще излезна някъде. Явно и това не е пътя. Скандално е колко ефтино излиза да се придвижваш с скутерче тук в Бали.
Буквално се возих до Тана Лот около 15 минути без трафик и ми излезна около 1,70. 2 пъти по-евтино от латето, което пия в момента. Има такса за Тана Лот. За чужденци е 75 000, за местни е 30 000. Хора, вижте, това кафе има прилепи. И това, какво беше това? Ох, не мога да се сетя. Но, вау, това е кафе. Първо се пречистваш с Holy Spring Water и след това вече може да се качиш нагоре. Значи измиваш се с тази вода, слагат ти цветенце на ухото и ориз на челото. И така, вече може да се качваме. Но няма нищо. Там се качи, хоп-хоп-хоп. Тук не може да се влиза повече. Ами, това беше Тана Лот. Честно казано, нали, не искам да се оплаквам, но очаквах да е малко да е малко повече. В смисъл, красиво е, но на снимки изглежда много по-впечатляващо, а и е малко кофти, че реално не можеш да се качиш догоре. Хванах си скутерче от Тана Лот пак до молчето, в което бях вчера, за да си заредя телефона и да пия също един студен чай, защото умрях вчера. Моето скромно мнение, Тана Лот е място, което съвсем спокойно може да пропуснете. Мисля това да е последното клипче, което записвам днес. Ще се включа пак утре, може би. Сега искам да се насладя на деня без повече телефон. Чао!